Ко правиш, бе? Нищо, цигара пуша. Ко правиш, бе? Нищо, цигара пуша. Ти ко правиш, бе? Ко правиш, бе? Нищо, цигара пуша. Ко правиш, бе? Нищо, цигара пуша. Ти ко правиш, бе? Майна. Що така? Майна. Нищо, цигара пуша. Автобуса, цигарата къде отива? Автобуса? Автобуса, цигарата къде отива? Цигарата? Не, повтори, автобуса, цигарата къде отива? На спирката. Кажи къде е? На спирката. Повтори думата, къде кажи? На спирката. Не казва на спирката, къде кажи, бе? Долу. Кажи спирката, къде? Не само Долу. кажи, бе. Къде? Долу. Чак на долу. Къде? Повтори къде? Долу. Къде? Повтори къде? Спирката. Къде само кажи, бе? Долу. Ко правиш, бе, мъдиш? Обичам садище. Къде си пък Китая? Автобуса долу това. Ти ко правиш, бе? Лада. Долу. Чак на долу. Вие ко правите, бе? Кажи, карта искаме 20 гигабайта. 20 глада. Ти ко правиш, бе? What is this? What's your name? What's your name? Боб Марли. Вие ко правите, бе? Кола ли карат? Да. Къде ходиш с кола? Хода да пия кафе. Свят на кафе, свят на вечер. Аз много пуша тръва.